Този подаръчен панер е много подходящ за Свети Валентин. Няма да е с алкохол, ще бъде с продукти на Lindt и на Лоренс. Бомбонierата малката на Lindt, която е Swiss Luxury, това е стандартната. Тубус, който е с малки единично опаковани бомбони на Бейлис. Това също са друг вид бомбони на Бейлис, които пак са единично опаковани. Два шоколада на Бейлис, които са стандартни, оригинални, солен карамел. Много е вкусен соления карамел. Слагаме малко насипни бомбони, естествено сърцата на Лоренс, защото не може Свети Валентин без сърца. И малко насипни бомбони на Lindt, които да предадат завършеност и цвят. В случая е бял шоколад, който е много хубав, и лешник. Ето ни я завършена. Само и остава целофана и пандулката.